Ние, Асен и Теди, каним всички роднини, близки и приятели на сватбата на нашите деца Симеон и Зинка. Датата на сватбата е 23 октомври 2021 година от 17 часа, а ресторанта Сбъдната мечта. Каната ще е на 22 октомври 2021 година от 16 часа. Кумулът Петър и Светла, семейство Петрови. А за нашето добро настроение ще се погрижи оркестър Балкан. Разбазваме ги с оркестър Балкан. Тук са най-добрите. Вие са, ти си с жените. Ти за мен си кралица и за тебе всички ги обивам.